на живо от София Songwriting Camp. Здравейте, приятели! Аз съм Ева и се намирам на София Songwriting Camp. Днес е петият и последен ден, в който сме тук. Артистите така, някои от тях се почиват, други обаче довършват някои от нещата, по които не са имали време да работят през седмицата. А до вечера ни предстои listening party-то, от което между другото ще видите кадри и в следващия епизод, който ще излъчим в Planet Voice и всичко, което се случва тук. Така че следете внимателно нашия ефир. На живо от София Songwriting Camp.